Какво означава за теб да бъдеш успешен? Преди си мислех, доста често си казвах, примерно когато в YouTube имам 10 000 последователи, тогава наистина ще бъда успешна. И станаха 10 000, не се почувствах успешна. И си казах, може би по-скоро като са 100 000. И стана и това, и пак не се почувствах така. Същото беше за книгите ми, картите ми, каквото и да съм направила. Всеки път си казвам, когато достигна до този момент, аз наистина ще бъда успешна. И когато този момент дойде, аз не се чувствам така. И успеха по-скоро е чувство, състояние на духа. Успешен си, когато си щастлив. Всички го казаха, но това е самата истина.